Искате ли да знаете дали срещу вас стоят манипулатори? Искате ли да се научите да разпознавате различните техники и средства за манипулация, които се прилагат масово и ви засягат пряко или косвено? В книгата Влиянието Психология на убеждаването авторът анализира механизмите, чрез които едни хора убеждават други хора. В ролята си на експериментиращ социален психолог, той започва да изучава психологията на съгласието и така установява психологическите принципи, които влияят на склонността ни да даваме съгласие. От книгата Влиянието, Психология на убеждаването, ще научите кои са факторите, които карат един човек да каже да на друг и кои са най-ефикасните техники за тяхното реализиране. Разгледани са и шесте основни принципа на влиянието и убеждаването според автора. Съответно, последователност, реципрочност, социално одобрение, власт, харесване и дефицитност. Като всеки един от тях е разгледан съобразно неговите функции в обществото. Чрез тази книга ще се научите по-лесно да разпознавате манипулаторите и да не им се доверявате напълно.